Ако си решил да продаваш имота си сам, спри за момент. Ще ти кажа 5 чести грешки, които струват пари на 90% от хората. Първо, грешна пазарна цена. Ако е твърде висока, абсолютно никой не звъни. Ако е твърде ниска, губиш страшно много пари. Второ, договори, капара, клаузи. Само единствен пропуск може да ти струва много. Трето, непроверени купувачи, които само губят времето ти, а нямат реален интерес. Четвърто, лоша презентация, непрофесионални снимки и скучно описание. Никой няма да се влюби в имота така. Пето, сам си, срещу пазара, без стратегия, без защита, без опитен партньор. В Extra Homes продаваме имоти на максимална пазарна цена и в конкретен срок. Работим по конкретен план и само с проверени купувачи. Вместо да правиш скъпи грешки, довери се на нашия опит и се свържи с нас още днес.